Клиниката по хематология е основана в 1975 година. В началото ръководител на клиниката е била доцент Лилия Атанасова. Основно контингентът на клиниката по хематология са пациенти с доброкачествени и злокачествени заболявания на кръвта и лимфните възли. Клиниката обслужва един голям регион от София, както и обслужваме пациенти и от цялата страна, но преди всичко от северозападна и югозападна България. Освен лечебната дейност, ние активно се занимаваме и с преподавателска и научно-изследователска дейност, както са всички университетски и болнични звена. В последните години основно са ни насочени интересите към установяването на връзката между болестните изяви, прогнозата, фенотипната характеристика и генетичните изследвания. Ние сме пионери в една друга област. В последните години активно се занимаваме и с миелопролиферативни заболявания, като клиниката е пионер с установяването на регистър на пациенти с хронична миелоидна левкемия. Това е заболяване, което в последните години успешно се третира и днеска пациентите с хронична миелоидна левкемия имат по-добри перспективи, включително и за излекуване. В последните години ние отбелязваме значителни успехи в областта на клиничната хематология, благодарение на които на една голяма част от нашите пациенти имат шанса и да се излекуват от тези злокачествени заболявания.